четвърта част от пътуването ни до Япония. Ако сте гледали предишното видео, то знаете, че след като пристигнахме в Осака, си оставихме нещата в капсула хотела, за който ще ви разкажа малко по-нататък, и посетихме музея в Осака. Тук вече след това се разходихме из този така известен квартал в Осака. Той е доста цветен, навсякъде всичко се движи, мърда, има най-различни храни, които можете да опитате. Аз първото нещо, което реших да опитам, са тези кюфтенца от Октопод, които са доста известни. Вечерта част от нашата група решиха да опитат в японски ресторант, така известното из целия свят месо Кобе. Аз лично не съм по месото и реших да пропусна, но на следващия ден ми разказаха, че това удоволствие им е струвало около 200 евро на човек. През деня друго нещо, което се бяхме набелязали да опитаме, беше един много известен в Япония чизкейк. Опашката е много дълга и ние, понеже бяхме доста хора, решихме да си вземем 3 чизкейка и да го опитаме. Ето това представлява и самия чизкейк. На мен лично ми хареса, защото имаше доста силен вкус на яйца. Разходихме се из един от моловете, имаше доста играчки на тема покемони, какви ли още не анимации, а в Япония навсякъде има и тези типични шахти, различни за различните градове. Ако видеото ти било интересно, хареса го и ме последвай за следващата част.